трябва да е по-добър за тях. Вярват, че има България, четат книги и там виждат един живот, тук виждат съвсем различен. Свърши всичко. И аз им давам един ултиматум. Или да седнем на преговори. Не им искам парите, не искам държавни поръчки, ще им ги оставим на тях. Ако трябва, ще ги пенсионираме с по 1 милиард на година да имат 4 основни фигури, които да са. Само да оставят България свободно да се развива по някакъв начин. И тези хора... Браво! Да седнем на кръгла маса пред хората. Аз да им кажа каквото им да им казвам, искам те да ми покажат всички компромати и всичко, което имат срещу мен. Не може това нещо да се продължава. Търговия с власт, на мен са ми пуснали сигнали, търговия с власт, който нямам нито една държавна поръчка и в същия момент някой ще ме изнудва или ще прави нещо, ще ме заплашват дори със смърт. В Варненския затвор се говори, хора, които са вътре, защото ние имаме иначе самишленици навсякъде. И чуват как се организира срещу мен покушение. Също и на други места. Моля? От всякъде стигат информации. Знам кои наркоорганизации организират. Всичко го знам. И аз това, което трябва да направя, трябва да се отцепя в един район, изненадващо да пътувам, или аз трябва да стана като партизанин в 21 век демократична държава. И нито английското, нито американското посолство правят нещо. Нали сме демократична държава? Това ли са евроатлантическите ценности? Евроатлантическите ценности са шантаж и притискане. Нека излязат господин Пеевски и господин Борисов, искам с тях да говоря, публично пред хората. Нали искат да са хора, те искат да направят правителство в името на хората. Нека да го направят с един човек, който не го е страх да говори. И те да излязат на една стена, всички компромати да пускат срещу мен каквото и да е. И аз ще пусна някои неща, аз не ги заплашвам. Или да седнем като нормални хора и да организираме. Искам жителите в община Доспат да са свободни хора. Не може в 21 век да има феодализъм. Искам навсякъде по страната първа стъпка, отстъпление. Трябва да осигурят свобода на хората. Свобода. Това искаме. Да си държат държавните поръчки, но да ни позволят и на нас да живеем. Искат да идват да секат дърветата. Някой от тях засадил ли е дърво? Знае ли кое как се прави? Че да отиде да каже, искам да сека дърветата. Или отиват навсякъде и все едно с държавата, ще каже, ти Исус Христос ли си? А вие какви сте? Какви компромати са нужни за тях? А вие държите на протестирането на хората? Само на хората искам, нищо друго. Не, въпрос. Тези компромати, тези заплати, притеснявате ли се за живота си? Вижте, аз съм на почти 47 години. Мога да не ги достигна, на 30 август трябва да ги достигна. Не искам да живея повече. Защо? Не мога да живея в такава държава. Аз съм свободен човек. Браво! Предвид съмненията, че някои от вашите хора е гласувал за Анан. Има потенциално разцепление и то не може да го кажем разцепление, това е предателство. Значи, вчерашното гласуване по някакъв начин е предателство срещу народа. Не може това. Ние не можем да гласуваме заедно и това искам наш депутат всеки един да излезе и да каже защо го е гласувал това нещо. Не можем да гласуваме за престъпници. Някой ако ми каже, че ще прави политика да правим с хора, които ни заплашват и ни шантажират. Дали? Каква политика може да правим с тях? В името на какво? На престъпността. Ние ако нямаме чисто управление, всяко нещо в това управление е гнило. 6 милиона станахме. Трябва да изчезнем. Значи вижте, всичко това, което сме го направили е за да покаже величието на България. Подиграват ни навсякъде, организират ни контра сега неща, всякакви, само и само хората да не дойдат тук. Ето, хората дойдоха, те чуха призива. Той е за тях, не е за мен. Господин Михайлов, понеже бяхме на живо, стървахме началото, моля ви да кажете каква политика да очакваме от Величия парламент? От тук? Народна. Нека да кажем, ние сме народна партия. Това е правилното нещо. Браво! Сега съм говорил с представители на висши политици, включително да кажем на различни и чужди държави представителства. Казвам само едно нещо. Питат ме какво искаш. 3 неща за народа, едно за вас. Дайте да направим 3 неща на народа, дайте да изкараме, казах им, вместо да ни е 200 милиарда бюджета, дайте ще го направя 500 милиарда, ще направя да работи икономиката. 200 милиарда ще дадем на вас, 300 да оставим за народа. Защо не искате? И не искате. Ако третият мандат евентуално дойде при вас, каква политика ще предприемате? Вижте, третия мандат, ако дойде при нас и ние приемем третия мандат в управление с тези хора, които в момента направиха това нещо, да искат да изнудват по някакъв начин. Вижте, всички тези хора, те са жители на България, те си плащат данъците. Тези хора
Те са причината онези да са в Народното събрание. Ако няма обикновения човек, няма и хайлайт. И не може някой, който е направил престъпление, в началото на преговора не се тръгва с престъпление. За да вярвам в добрите намерения на хората, първото нещо, което искам, е да излязат и да кажат: ей, дай да си покажем картите. Когато хората работят заедно, трябва да е на база доверие, не на база шантаж и притискане. Пак казвам, публично, нека да говорим с господин Борисов и господин Пеевски. Ние сме най-малката партия, аз не съм дори депутат. Тоест, Не все съм... пак сте готови на преговори. Не, вижте, публични преговори искаме. И искаме, първо, с тях да седнем. Ето, всички хора са тук. Всички хора могат да кажат: вие искате ли да сте свободни? Да! Искате ли да няма кметове институции, които да мачкат обикновените хора? Ако проверяват един обикновен човек, искам същите сигнали да ги има и срещу висшестоящите. Ние имаме ли всякакви доказателства за висшестоящите за определени корупционни схеми? Имаме ги. Къде са? Отиваме в Доспат. Спасихме къщата на един човек, да не го съборят. Има решение от съда. След като сме заминали, той казал: щом трябва да се събори, ще се събори. Добре, как да живеем в 21 век? Това ли е България? Значи ние, всеки един човек, който не е феодален селянин, той няма право да живее. Нека парите, отново казвам, да си ги вземат те, но нека някой да ги направи така, че да са в полза на народа. Ако някой от политиците ми каже каква е идеята за следващите 10 години, да направим икономическа обосновка, нека да дойдат с най-добрите експерти, да си направят плана, все пак хора да кажат: съставяме правителство. На каква база съставяме правителство? Каква е причината за съществуването? Всички знам, че има правителство. Възможно е, нека да тръгнем от целта. Значи евроатлантически ценности казваме. Шантаж на евроатлантическа ценност. Не, вие кажете, евроатлантическа ценност ли е шантаж? Че не знаете дали шантажа е Значи, вижте Така, сега. притискането на обикновени хора, евроатлантическа ценност ли? Това е тъпо, което прави. Заплашването, да, Разбира се, че няма да чуете. заплашването с убийство за евроатлантическа ценност ли? Престъпниците да купуват гласове, ето казвам го, Николай Тошев Черпанския. Николай Тошев Черпанския. Пращат западна компания, която идва с CWP, Димитър Ренчев, който се рекламира в медиите на Иво Прокопиев. Той идва и ми праща две мутри, които да ме притискат, да кажат, че ще щупят краката на жена ми. Подавам сигнали, нищо. Наркостопанство тук. Къща пълна с наркотици, пускаме сигнали, нищо. Какво трябва да направим? Вярно ли е, че имало заплахи конкретно за живота? Разбира се, че има заплахи за живота. Разбира се, и службите го знаят. И съм даден на наблюдение от службите, за да могат да ми установят маршрута, за да може да дойде убиец, после да ме гръмне, защото службите ще му очертаят маршрута и утре, когато има разследване, няма да видят престъпник, защото службите са разузнали за престъпника. Това ли е държавата? Да, кой ви заплаши? Става ли ясно? Вижте, в България знаете кой може да заплаши. В България всички знаят. Има две институции в България, които са станали, които могат да заплашват. Аз искам, пак казвам, такава, нека да отидем да имаме прозрачност. Проверки правят на исторически парк да са живи и здрави. Проверки правят на всички фирми да са живи и здрави. Дайте аз да направя проверки. Нека народа да го осветли. Нека да направим една комисия от 10 човека от народа. Ще извикаме специалисти и да тръгнем да проверяваме. Защо медиите не го отразяват? Ще пуснем сега репортаж за Доспат. Искаме нова телевизия да го... За Доспат кмета отива и направо унищожава хората. Бие ги, краде им имоти, краде общински пари, взема дългосрочен заем, за да се направи улицата към своите имоти от своя бетонов възел. И още хиляди неща. Сега, пак казвам, един кмет е избран кмет на всички хора. В Доспат ние отидохме като българи, не като представители на партия Величие. Там бяхме заедно с прекрасни българи от Продължаваме промяната, прекрасни българи от Има такъв народ. Не харесвам ръководството и на двете партии, но хората, които бяха на терен, бяха истински хора. Ние трябва да спрем да се делим. Ние трябва да сме хора, които се обединяваме навсякъде, където